Давай ти, аз ще довърша. Запознахме се преди... Събуди се! Запознахме се преди много години, едно лято. Бяхме в едно столично заведение с едни приятели и по това време точно... С приятели или с приятелки? Без отношение, доста отдавна е било. И тогава излезе един клип, музикален, в който тя участваше. На устата, 50-50 се казва клипа. И тогава питах моят приятел, викам, кое е това русто момиче, там от... А как изглеждах тогава? Потресаващо, малко по-късно ще разкажа, но ми хареса, фана ми окото. Беше малко Рафаел Надал. И той ми каза, това момиче от Пловдив. Защо ме обиждаш? Казвам, че беше симпатична, фана ми окото. Симпатична... Симпатична и аз те гледам по телевизията, във видеоклип. Камерата, между другото, винаги разширява. Добре. И реално тогава питах, има ли възможност да се запознава с това момиче. Той каза, по принцип, по Пловдив аз се познавам, ако искаш, нали, да извън. Викам, окей, ние бяхме в София. След 30-40 минути каза, тя ще излезе в една дискотека местна в Пловдив, ако искаш да тръгваме. И газа Пловдив, направо отидохме в заведението и тя там беше. Виждаме от така русо момиче, така доста добре хидратирано, 65 кг. Глупости! Прехидрорени бели коси. И обзорите ни две през рамците така минават през арната и два пръста леопардова прокличка. Едни токчета около 15 см. Добре, сега ти описваш някаква 60 кг хипопотамна токчета, а пък си ме харесал. Аз гледам в бъдещето, виждам потенциал в очите. Добре. Говорихме си близо час и половина. Закараха от тях, целофани ми офани по бузата, защото тя е много... И разкажи най-важното, когато тръгна към София, какво си помисли? Помислих, в интерес на истината ми хареса и визуално, комуникацията беше... Значи си падаш по пълни жени. Окей, в онзи момент като малък. Разкажи го по-романтично, както на мен ми го разказваш. На теб трябва ще го разкажа така да ти намажа филите. Не, както и... Не, ще също ми го разкажеш, когато си говорим за това по същия начин. Пребираме се към София, така леко вече изгрява слънцето и на шофьора, това няма книжка, още викам, брат, май се влюбвам. Пълна лъжа. Мерси.